пистолетом. Видяго, двама са. Двама. Качвам се нагоре. Много време издържа, браво. Много време издържа, викам, браво. Thank you.
Kdo mi půjde, říká, o, já mám těch. Krásně, dobré, a? Mám si novou deleč tam. Dám, mám si nejpěle i, nemohu si napasit, a když dílu nohu, musí být kaskat. Tak už nejpěle ponapred. Je mi zemistko? Da, da, vrátíme dno, a to se jde u nohu, co kázám. Jo. Da. Nikdo nejde da skáčeš, na kráčách mi zechytí. Jenom čekat, já tam jak zima jdu, znáš, já s ním já jsem se starče do sebe, já tam tak odkročil. Tam je těsná prka, jsem skarafandil, teda náš jel. Všechno skočí vojeb, čakáme se, vlastně myslím, že je možný nebo pogorně tam skáčeme. To tu dva, to je ještě mezi jel tam, da. Do třetí. Da, nač, nula, jedno, vtory, třetí, nevi? Mhm. Da, to pre třetí je to měl. Da, da. Защото гледам да бях с най един повече към повече, да има стръх. Нека да. Защо ме така, да се качвам горе. Трябва да се разпределим по-хубаво, защото аз сега бях тук горе на стената. Аз следвам да нося бомбата, защото тя ще се качи горе. Обаче тя ги пусна. В момента, в който я взех, от среща дойдоха 4 човека и върнах. Така да го направим пак, а? Ами може. Да, качим догоре, ще ама... останеш там, аз ще върна долу и някой просто ще чака. Ма аз отгоре не виждам толкова хубаво бомбата, от това е проблема. Добре, ти може да останеш на третия, да застана на втория етаж. Добре, аз на третия, другото, което ти харесва. Има и две кеш, ми стана яко. От кеф съм гал. Да. Май аз бих идеално на това. Лега, но стени, красите, никой изобщо не прави. Абе, какво да дали, бе? Знаеш как ми издранча оръжието? Беше със сигурност директно. Ма рикошет беше. Аз там рикошет съм такова, да. Една минута, хора. Пробвайте оръжие по стената, може да е. Защото не мой кучен бърг. Да бе, само чух там. Защото аз не чух някакъв друг да стреля из това. Не. А, метал? Що да върче метал? Чакай. Чакай, аз не стеш. Може да... Нома кейп, че по-два. И качувам тази дръг. 20 секунди. И чуя това ли? Ама нещо ми прави проблеми с нещо. Е, тя го свали, защото 10. 10 секунди! Ти на къде ще? Аз съм тук видя. Бомбата заложена ли още не? Не мога да имаме заради тоната вана. Ма аз го изчетих отдавна. Да, има един на втори етаж, мене му бях тръгнал. Добре, аз ще застана до бомбата. Айде! Просто извикай, че къде чуш. Айде. Давай, аз се кача горе. Thank you.